покажа анбоксинг. В стаята на сина ми сме, така че извинявайте малко за неразпорядъка. Така идва, така го взимате от толкова бедни, пакетирано. Ако ви дават от витрината нещо някакъв използван, не идите да го взимате. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Боксинг го извадих, пак го вкарах обратно. Това се вади така. Има моторчето, е тук вътре. Гумата. Задна спирачка, както казах. Екранчето сега ще ви покажа, след като завие винчата. 4 са винтовите, да не се чудите къде са, 2 са отпред, 2 са отзад. С един ще спограм, най-малко. Значи това винта има от този край и е да го наместите да са планка. Два са от този край, два са отпред. Знаете. Можете двато и да кажете, това ми два. Да се зарезят.
деца, и не само, за вас да е безопасно да не направите някаква бига. В принцип всичко друго е стегнато. Спирачката пише в пътването, да го прочетете. Ако е много стегната спирачката, да се коригирате. Моята е добре. Регенерация има, като пуснете, почва да регенерира. Ако карате, задържите спусъка до край и карате, малко претътът и запаметява скоростта. Става дума дълго време карате на там 2-3 секунди, карате на една скорост и я запаметява. И като пуснете газта се върви така. После като леко докоснете спусъка надолу, пуска регенерация. Има си това, сега ще ви покажа, има си звънец. Малко примитивно. Предупреждавате някой, който се пречи. Може да ви чуе, ако електричен. Това представлява. Отзад има стоп, който при натискане на спирачка да светва. Има приложение в телефона, да го свържете през Bluetooth и може да помислите тази лампичка да винаги да свети. Значи като ето го екранчето, сега ще го пусна. С един път се стартира. Виждате чертичките, 4-5 са. Я няма вече, защото карах. Има се найлончета, не съм ги махнал още. Режимите на работа са два пъти като цъкнете. Еко. Д, не знам кое точно какво значи. Аз карам на С. Спорт. Мъзган. И да засветните фара, натискате един път. И почва да свети и това задното. И по натискане на спирачка да делите път. Другия режим е без фар. Режим е изгаснал, като натискам до сега. Ще го изгасим, за да не тръгне. Задържате. Гаса. От тук се дава газ. Както ви казах, като задържите до край и карате, примерно карате с касула, до дупка 25 км в час, дига, някакъв път дига и 29, зависи от наклона. Като го задържите така и после, като изпивка, и го запаметява и пускате. И то се върви с 25, да кажем. За да пуснете регенерацията, натискате леко и почва да регенерира, да спира, да намаля. Както казах, спирачката ето. Механична е, не е с... Виждате дискочето как се криви малко. Неравномерно го натиска малко, не знам защо така. Може би иска да се коригира. Малко е загубена работа спирачка, да ползвайте повече регенерация. Така, сега малко walk around. Това е гумирано. Стъпвате по-добре. Виждате жилата. Тук в моторещата, която идва. Ще е малко сдъвкана, но няма проблем. Лепенки, внимание и това подобно. Мартонг. Няма да ви казвам сега спецификации, колко е голямо и високо и дълго и колко чужите им подобно. Може да го напишете в интернет да се намерите. Това моторче го купихме, тротинетка, тази тротинетка я купихме, извинявайте, за 550 лева. Мисля, че е доста добра цена. Зимата бяха 450. Но като стана лято и ги дигнаха съответно. Това е. За града е перфект. Може да си карате колкото си искате. За града е перфект. Както казах, до 100 кг. Това поне съм го запомнял. Ето моторчето. Ето тук е двигателчето. Ето. Аз повече тези работи не светят. Мисля, че са светоотразители, колкото мога да видя. Да. Марка някъде трябва да е пишено. Ето тук пише нещо.
Donatius, не знам си какво. Ето му го и порта за зареждане. Тази гумичка. Сега нямам момент. Имам ръце. Ето. Първо се мушка тук, после се бучка в контакта. Да знаете. И почва да показва, нали, почва да свети зелено като зареди и червено като зарежда. Потърся някъде други лепенки, пише ли нещо? Може би отдолу на него има нещо писано. Мисля, че няма, доста сме го замърсили. Вътре е батерията. Мисля, че е литиум-ионна, ако не се лъжа. Stable Speed Energy Recovery. Има електронна ABS система. И ако море. Тази електронна ABS колко е? Ето виждате как се вари. На тук горе дигате, штракате кормилото, слагате дръжката, завивате болчата и сте вие. И газ. Ето. Ето и килограмите. Колко ще. Както ви казах, нашето нямаше допълнителни две гуми. Колко ли струва едната, може би от всички скутери ги взимат и си ги продават в магазина отделно за 50 лева. Кой знае? Файна. Но както казах, снимам в стаята на сина ми, така че ще извинявайте. За 6 годишен толкова дето ни е разхвърлено, е добре. Има дьорче, мисля, че има вътре. Може много да се фокусирам. Лампичка е мая. Добре, за 550 лева не е зле. Както казах, не е Xiaomi. Мисля, че Xiaomi, ето тук пише Xiaomi, когато е от същата фабрика излизат, просто и ни ги кръщават Xiaomi, не знам каква е разликата. Другите, гледа го в интернет, беше някаква коп-моп, някаква си фирма беше китайска, някакъв завод някъде. Глежда ги произвежда и ги дават на лиценз на други фирми и така нататък. Кой знае, не съм сигурен. Мисля, че е нещо 365 ще излезе в интернет, като аз ще напиша после модела. Долу в описанието ще го напиша. Това е. Дома да ви хареса клипчето. В принцип се занимавам с коли, както знаете, но след като го купих, реших да ви покажа тънкостите и така нататък и да ви го покажа как изглежда. Ако искате, може да си купите едно за 1, 2, 3, колкото си искате. Не правя реклама, не съм ми платили от тази фирма. Просто го купим за нас, тук с жена ми и за сина ми и решихме да ви покажем. Даже след малко ще покажа жена ми как кара. Да видите как върви. И това е. Ще прескочим да кара.
Пита.